Днес ще ви запозная с една чудесна възможност за членство в Българската асоциация за работа с дъха. Защо ще ви е интересна? Ако се интересувате от прости техники за справяне с емоциите, личностното развитие, за напрегнатия живот или някакъв здравословен или психически проблем без хапчета, то значи ние имаме какво да ви предложим. Кои сме всъщност ние? Основателите и членовете на BBA сме специалисти от различни сфери, обединявани търсенето на един по-щастлив живот, повече удовлетворение и стабилност, не само финансова, но и емоционална. Минавайки през различни школи и курсове, разбрахме, че въпросът е най-вече човек да иска и да може да помага на себе си. Тази асоциация е посветена на всички българи, които търсят практично знание за самопомощ. Целта ни е достъпност, за това ще се стремим да не предлагаме скъпи курсове или многогодишни обучения за една проста техника. Целта на BBA е да повиши качеството на живот на всеки един свой член. За да я постигнем, сме готови да развенчаем десетки митове и легенди около опасността или мистиката на прости техники като хипноза или дишане. В повечето случаи няма нищо опасно, а е просто въпрос на практика. Стандартните ползи за членовете ни са тези, които виждате в момента на екрана. В процес на развитие те със сигурност ще се увеличават. Към момента идеята ни е да дадем един летящ старт на асоциацията, затова предлагаме следната възможност. Първите 50 записали се човека получават безплатно присъствие на 2 вечерни семинара. Какво означава това? Веднага си връщате парите, дадени за членски внос. Колко ще ви струва? 2 лева на месец е членският внос, плюс 5 лева еднократна входяща такса, която се плаща в съда. Можете да платите за 12 месеца, т.е. 24 лева плюс 5 лева. Или за половин година 12 лева плюс 5 лева. Или само за първите 3 месеца 6 лева плюс 5 лева. Реално, вие веднага си връщате парите, дадени за членски внос, чрез присъствие на 2 от нашите вечерни събития. Разбира се, предлагаме ви повече от един варианта. Може да доведете приятел и той да използва втория ви безплатен вход. Предварителното записване е задължително. Може да дойдете вие един път, а ваш приятел втори път. Или, например, да изпратите 2 ваши приятели. Няма никакъв проблем. Също така, вие избирате на какво вечерно събитие ще присъствате. Ако работите извън София или Пловдив или нямате възможност да дойдете на някоя от вечерните ни събития, с цел да не ощетяваме никой, решихме, че може да използвате отстъпка от 20 лева за цената на един голям семинар. Също така е важно да кажем, че тази промоция ще важи постоянно за всички студенти. Единственото условие е те да дойдат, освен с документите, с заверена студентска книжка. Може би вече се чудите как се става член на асоциацията. Веднага показвам. Влизате в нашия сайт. В раздел BART под страница членство. От тук изтегляте формуляра за членство, попълвате 2 страници и носите на място. Задължително е да прочетете и етичния код на BART. По-надолу на същата страница може да видите всичко свързано с ползи от членство, права и задължения. За финал ще споделя една разкошна и много вдъхновяваща за мен мисъл, която вярвам, че няма нужда от коментар. Благодаря ви за вниманието, с нетърпение очаквам срещата ни. Не забравяйте да харесате и страницата ни във Facebook, за да получавате постоянно събитията и новините покрай асоциацията. От мен, довиждане!